Градовете ни се разрастват и това е много хубаво. Но всяко израстване по-малко или много отнема от природата. Градският въздух вече може да бъде пипнат и видян, а това влияе много лошо на здравето и живота на хората. Казват, че зелените покриви са белите дробове на градовете ни. А градските покриви са още свободни и там можем да върнем природата. Аз съм Майя Кръстева, основател и управител на Innova Top Green. Ние правим живи покриви. Започнахме през 2018 година с нагласата и убеждението, че работата ни има по-голям смисъл от чисто икономическия. Нашите зелени убеждения срещнаха партньорство и подкрепа в проект «Иновативни зелени покриви» чрез модел на кръгова икономика. Проектът е финансиран от Норвежкия финансов механизъм в рамките на приоритетна област иновации за зелена индустрия. В създаването на нашата иновация се радвахме на партньорството с Арктическия университет на Норвегия и българската инженерна компания Splines-Pro. Грейна е керамида с растителност, субстратен слой, възможност за поливане с вода. Решение, което може да си позволи българина. Грейна се зароди от идеята да може да озеленим абсолютно всеки един покрив в България. Напълно заменяема с конвенционалните покривни керамиди. Много лесно и бързо може да подмените традиционните керамиди с живата керамида Грейна. Старите керамиди рециклираме и те влизат в състава на субстрата за новата керамида. Мигновена изолация, особено в лятно време. Растенията се загряват максимум до 25 градуса. Ще пести пари от разходите за отопление и климатизация. Пречиства финни прахови частици, поддържа по-благоприятна околна среда. Грейна е жива керамида. Това е поляна на покрива. Вие сте поканили природата от дома си. Ако имате жив покрив на вашия дом, вие вече имате мисия. Това не е зелен покрив. Това е обещание към следващите поколения.